На родината моя от Атанас Атанасов. Това тук, в сърцето, да посея искам в полето, на родината моя където, да поникне детето, бъдещето наше наречено, в надежди облечено. Тук съм почва аз да стана, напоена с кръвта на нанесената от враговете рана. Дебнещи утрото твое в засада, отнемащи правото да бъдем заедно, да бъдем сплотени. С едни по-високо развяти знамена, аз съм от теб закърмения, твоя е моята душа. А вътре огниво, от любовта и се, разпалва с надежди завещаното от рода. Твоя е моята борба. За теб топти юнашкото в гърдите. Твой съм аз и знам сега. На теб, родино моя, е отредена моята съдба.